Здравейте, казвам се Димитър Джибин от Луксимо Банско. Имам огромното удоволствие да ви представя едно наше ново ексклузивно предложение в град Добринище. Заповядайте. Къщата е с площ от 200 квадратни метра, разполага с две отделни спални, две отделни бани и двор от 2000 квадратни метра. Къщата е единствена по рода си. За повече информация, свържете се с мен.